Здравейте, уважаеми зрители! Събота, късен следобед, ви отново сте с предаването Вяра и общество. Със сигурност си спомняте, че през април 2011 година Българската православна църква канонизира като мъченици на вярата жертви от априлското въстание. С ореола на светостта бяха увенчани баташките и новоселските новомъченици. 2 години по-късно баташките новомъченици, вместо да обединят жителите на Батак, ги разделят. За проблемите, за споровете около историческата църква Света Неделя в Батак, както и за житието на новомъчениците, за всичко това, което вместо да обединява, тези неща разделят, ще бъде днешната ни дискусия в Вяра и общество. Преди това обаче, като една прелюдия към тази тема, вижте по какъв начин, точно преди седмица, миналата събота, беше поставена кулминацията на тържествената заря проверка във Враца в памет на Христо Ботев и на неговата чета. Традиционната заря, която от години се провежда във Враца, тази година за първи път беше ознаменувана нейния финал с едно светлинно шоу.